Влюби се в процеса. Какво обичаш да правиш? Всеки от нас има нещо, което прави добре. Това нещо, което прави по-добре от всеки друг. И обикновено начинът да разбереш кое е това нещо за теб, е това, което обичаш най-много да правиш. Не дей да се замисляш дали това е нещо, което потенциално може да се превърне в доход за теб. Не дей да мислиш дали можеш да успееш и как ще успееш, защото си се сравнявала с някой друг. Мисли за това, какво обичаш да правиш. Как искаш да го правиш. Мисли единствено за това да се подобряваш в него. Пътя ще се отвори. Начините ще ти се покажат. Ако само държиш фокуса си върху това, което обичаш да правиш и да се подобриш в него всеки следващ ден.